во веки веков. Святи Боже, святи крепки, безсмертни, помилуй нас и наши жеси на небесех, да стици Твое, да приди царствие, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли хлеб наш насущный дай нам днес, върху ръбати християн, и част кръстна и родна Твой син, сърцето повищает, за да избягат там стецък и отзарят на врага. Християн, който се удостоил да прибягне към светото Ти, да се запази по заслон на грехите и отстрани от него старата оная заблуда, изпълни го с вяра, надежда, любов към Тебе. Изволи от него всеки лош и нечисти, който скрил се днес за сърцето. Отричай се от сатана да всичко знаме, всичко означава свърз. Отричай. Отричай се сатаната. Отричай. Съчета ли с Христа? Съчета се. Вярвам в Него, Цар и Бог. Вярвам в Бог Отец и държи Творец небето, земята, всичко видимо и невидимо, Господ Исус Христос, Сина Божий, народна, който е взем през всички векове, светлина от светлина, Бог и Слов, роден и сътворен. Съчета ли с Христа? Съчета се. Кланям се на Отца. И Сина, и Святаго Духа. Единосъщна и разделна Троица. Славено е царството на Отца и Сина и Светлия Дух, сега и во веки веков, с мир на Господа се помолим. Да се освети тази вода със силата Святаго Духа, Господу да се помолим. Там ще получим сега, вижди, че се запитва да ти освети тази вода, да се гушат по знака на Твоя Христос и граждански сили. Радост Божия християн, със силена радост, в името на Отца и Сина, сред душата и телото, да слуша вяра, който ръце ми се пориха и се радоха, за да ходя по стъпките на Твоите заповеди. Радост Божия християн, в името на Отца. Амин. И Сина, амин. И Святаго Духа, амин. Амин. Оправдан си, просветен си, помисли си кръстите си, това си просвети в името на Отца и Син и Светия Дух Християн. Устройва се работа Божия и християн в името на Отца и Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. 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 Това време и 90-те очите върху определената имената, дето две задачи се сгодяха, като никому се някой се съди, и като се близко говоря, да дадем всяка власт на небето и земята. И те дети на предстоятелите на Отца и Сина и Святия Дух, и като нас се заповяда, като аз съм за вас през всички дни, до свършите на света. Амин.